Бутай да ти дойде кола. Нали кажа, че съм машина с това. Ама, не знам, без тях нямаш да видя животното. Той на детето очите взеха, Видя го както трябва. До Кен така можеш да буташ. Не до Кен, до Тянове мога да бутам така. А и до Лино. Просто няма кой да наснима двамата. Нищо да сега, както така. Велосипедиста, нещо да кажа? Какво да кажа, просто макети. Свършихме си работа. Дали наполовина, но... Свършена работа. Можеше и Ленче така да носим с два велосипеда. Добре бе, а ти стреляш първия път. Да. И първия път долу-горе се прицелваш хубаво. Първия, да. Да, а втория вече как? Втория много ми треперише ръката. А то се движеше или как? Или вървеше? Втория път вече само главата му се показва. И ти долу-горе стреляш в разсталаците? И в храста, да. Да, където е. Исках да се подсигуря, че ще падне. Да не го едат койотите. Точно така, Или някой лешоят да не мине да го вземе. Блъскай, бутай ти дойде. Ама, да буташ. Давай,